Обичате ли приключения? Защото аз обичам, моите ученици също. Това е Шерлоко и неговите приключения. В един мистериозен град, винаги обвит в мъгла и гален от студен вятър, се издига странна къща, в която живее ексцентричен гризач, страстен следовател. Той не е кой да е, а великият Шерлоко, най-гениалният детектив, който някога е стъпвал на Мишият остров. Това е една от най-интересните книжки, които моите ученици харесват, обожават и колекционират. А освен всичко останало, Шерлоко е също колекционер. Колекционер на какво? Разберете, като съберете цялата серия.